pozdravljava samajstvo na Bebet Serserije Gajsir Uzalnikle. Hajde Bebet Serserije! Özellikle olabilirse gelsin oynamasına. İbe bu serseri dudağımız. Sotoçkiz orkestramız bir tane burada. Şahmet'e tevabısa neyiz adına Mehmet. Serseri. Thank you.
Kristin de dalar da bana. Haydi Kristin. Haydi Kristin. Yaşa Kristin. Sa, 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 sa. Специално за бабата, много специално. Тамам, айде бакала, продължаваме специално за бабата. Айде! Ха-ха! Айде, Юнайки! Номер едно! Кой така може, може! Айде, буде се! За бабата специално решава. Айде, бабо! Още малко по-тихо, боли ме гърлото. Продължаваме с Кючека. 20 години чакахме това сватба да направим на нашите деца. Който обича Джизинея Боя, да дойде всички тук да играят. Всички гости да дойдат тук да играят. Айде, продължаваме.
продължаваме с Кючека Гобракис. Айде, специално за най-красивите младушенци! Пистолова лова! Пистолова лова! Пистолова лова! Лав! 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 Майна Соски! Специално тук бабата дава 50 евро специално за оркестъра. Баба не си, да не жаликне. Ако обича батко Гоши. Батко Гоши, ако обича със семейството си. Ода ми става Федерика Аршна и Шивни. А джаба ги ребил джекми. И внушаваме за бабата. Баба не си, не ги уси. И биста лава лава. Лава лава. Биста лава лава. Лава лава. Биста лава. Gelin de güvenli şardan geldi. O da bunca güzel bir masa.